Aiden Scouting Network, Global Scouting and Football Highlights Specialist. Къде му се налага на Исмаил Иса да иска топ Дулапчиев. Какво ще направи сега Патрик Андраде? Подава към свежия факт Актау. Резервата на Черно море задържа. Родриго Енрике сега. Беше затворен. Патрик Андраде е лишен от шанса да стреля. Факт Актау. Още веднъж Патрик Андраде шутира към вратата на Пламен Илиев. Чудесен ръкот на работа за изминалите вече близо 20 минути на терена Патрик Андраде. Човек, който толкова често внасяше спокойствие тогава, когато Черноморе трябваше да разиграва. И човек, който толкова често спира атаките всъщност на отгоре. Факт Актау търси Исмаил Иса. Професионел Хохтебунтен. Aiden Scouting Network, Global Scouting and Football Highlights Specialist. Дълга топка. Може би включването като
Енрике. Центриране на Енрике. Professionele hoogtepunten. Professionele hoogtepunten.